Жукари изравнява резултата. Имаше ли засада обаче при подаването към Кристиан Бут? Много бързо Мюса Ми успя да възстанови равенството в 28-та минута. Само минута след като Лудогорец поведе. Андрей Кожукари в 28-та минута изравнява резултата. И още веднъж пролича неголямата сръхученост на защитниците на тима от Разград. Много лесно бе оставен Кристиан Бут да навлезе в наказателното поле. Срещу него на практика нямаше съперник, който да му попречи, а непокрит бе оставен и Андрей Кожукари, който при добавката прати топката зад гърба на Владислав Стоянов. Активизираха се и домакинските привърженици, след като резултата бе изравнен.